Кажете ми, кои са най-честите страхове на хората и кои от тях са най-трудно изкореними? Преди малко засегнахме нещата с очакването. Да. Имаш ли очакване за нещо? Ти си му поставил някаква оценка. Примерно, сутрин ставаш, погледаш се в огледалото и очакваш да видиш някакъв определен човек. Ти не виждаш образа, който всъщност е. Имаш някаква изградена представа и започваш да си слагаш сама на себе си етикети, които те разочароват. Твоите очаквания да водят до разочарование. Тоест, когато пуснеш желанието си, минавайки през сърцето, освободиш го, както Дънов каза, пожелай и забрави, нещата се случват по един малко по-различен и по-освободен начин. Вселената е постоянно будна и работи за нас. Винаги ни дава най-доброто, но не винаги успяваме пък ние да го оценим. Както тя каза, затворената врата и тъй наречения проблем, който аз наричам предизвикателство, е скрита възможност. В книгите на Чопра има много интересни неща по тази тема. 7-те духовни правила на успеха и на живота. Много хубаво са описани. А кои са те? На Изус сега. Не, просто най-така грубо, най-общо казано. Ако искаш да имаш нещо, давай го. Полето на неограничената възможност е точно това, да пуснеш своето желание и да се освободиш от очакванията. Тоест, няма как да се разочароваш. Да. И намирай възможността в проблема, т.е. скритата възможност. Ние наричаме нещо проблем, когато то не се случва както очакваме, както искаме. На светофар има задръстване. И ние решаваме, че думата трябва, за която си говорихме и предния път, да стигна в 14 часа и 30 на работа или за дадена среща. Но това нещо не се случва. Започваме да се ядосваме. Натискаме клаксона, който е един своеобразен пример за желание да контролираш ситуацията. Тоест, живота е нещо, което ни се случва в момента. И ние не можем да го контролираме. Да, можем да му благодарим за това какво е всъщност. И честата смяна на гледната точка може в ситуация за секунди, когато го тренираме, да ни свърши доста добра работа. Защото... Тоест, да смениме гледната си точка е хубаво. Да, много е хубаво да сменяш гледната точка. Например, не всеки път, разбира се, успявам, защото всеки човек се учи постоянно. Работим в тази посока, всеки един човек се учи постоянно. Например, темата за задръстването. Окей, добре, стоя и чакам. Значи има нещо, което примерно предпазва. Да речем на следващия светофар някой пресича неправилно и това ме спасява аз да не съм в тази ситуация, която няма да има благоприятен изход за мен, примерно. Но във всяка една ситуация, колкото и да е трудна и тежка, има нещо, което, макар и много малка вратичка, която да се шмугнеш през нея, Алиса в страната на чудесата става малка и голяма, с ключа отключва различни врати и влиза в градината. Добре, а кои са останалите правила? Сещаш ли се в момента за тях? Може би казах 3 или 4 от тях. Ти можеш да ми помогнеш малко? То може би не е нужно да ги казваме точно първо правило, второ, трето. На хората, това, което искаш на теб да ти се случи. Това е златно правило, не е необходимо да четем Чопра. Просто да се помислим и да се поразроваме в нашите всички тези, как се казват, пословици или поговорки, или те ни казват истината. Мъдрите хора не са и... Това е наблюдение на живота, това е философията на живота. Както постелиш, така ще спиш. Причина и следствието. Точно така, тя работи едно от нещата също с това, да. Безпогрешно. Нали, сега го наричаме закон на притеглянето. Да, по-модерно казано. Каквото посееш, това ще пожениш. Просто да внимаваме. Но да внимава не само с думите, защото обикновено ние казваме, аз съм много позитивен човек, пожелаваме си хубави неща, правим максималното, което може да направим за близките хора. Но вътре не сме доволни, защото очакваме. Може би съзнателно не знаем, че не бива да очакваме, но то е изработено от поколения. Нали? Ние чакаме благодарност, ние чакаме признание, защото не се обичаме достатъчно. Да, но това не е искрено направена услуга. Когато ти я правиш, за да получиш нещо или за да ти благодарят. Обичаме себе си и правиме това, което желаеме наистина от сърце, а не защото трябва. Защото трябва да го направя, иначе ще загубя работа. Защото трябва да го направя, иначе аз ще остана без мой любим партньор. Ние в душата си
почваме да храним негодование. Това е първото нещо, което е нездравословно и със сигурност не ви прави искрена. А можем ли да си позволим наистина да правим само нещата, които искаме? Без нещата, които изискват от нас, но ние не искаме да ги правим. Според мен това е начин на живот. Всеки си избира как иска. Нали, аз съм избрала да казвам да, не, тогава, когато аз действително го правя. Аз съм успяла да сваля много маски, да не се приструвам. И много хора не могат да ме разберат как. Но си ги имала преди това маски. Естествено. Всички има. Ние имаме определено възпитание. Много малко хора израстват в безусловна любов. Просто те обичате. Ти казва, когато си маниче, казва, обичам те, защото ти си моето дете. Ти си моето съкровище. Обикновено ни казват, аз ще обичам повече, ако ще изядеш яденето. Аз ще обичам повече, ако ще имаш само това е очакването. Разбираш ли, това е условие на нас. Ни поставят условие, че ти заслужаваш да бъдеш обичан. Ако направиш това. Нали? Според мен това не е правилно. Това е моето мнение. Аз съм убедена във всичко. Въртят повечето хора. Нали, аз ще те целуна по бузата, ако ти ми подариш пръстен. Примерно говоря. Нали? Винаги има някакъв сключен договор. Всичко танто за тунто това, а за мен е плацебово действие. Аз искам каквото вярвам, аз избирам да вярвам в светлите неща, аз избирам да вярвам, че хората са искрени и по този начин аз се освобождавам от набиталото на страха и недоверието. На мен ми е безопасно да дойде да срещна някой, да каже здравей, обичам те. Това не значи, че аз ще почна да го целувам, да го прегръщам, но аз го приемам. Независимо, наистина има моменти, защото ние никога не сме идеални, никога не сме съвършени, ние винаги вървим към съвършенство. Това е самия път. Нали? Това е съвършенство. Да вървиш, да ставаш все по-добре и по-добре. Винаги има на къде човек абсолютно. Да се развива. И огледалото са ни другите. Разбира се. Това, което се случва навънка, това е за мен звънче. Таня, какво се случва? Какво е нещото в теб, което привляка от тази ситуация? Разбирам. Добре, ние ще продължим да си говорим, но след рекламите по BBT. Вие казахте нещо много интересно, че другите хора могат да ни служат за огледало. Какво имате предвид? Примера, който всеки един срещаме по улиците, нашите приятели, дори най-близките ни хора, често без да се замислим, ни казват неща, които са много важни за нашето личностно развитие. Тоест, аз говорейки си с тебе, харесвам твоите очи, харесвам начина, по който се държиш, начина, по който се обличаш, излъчването ти. Това означава, че по някакъв начин, може би на подсъзнателно ниво, аз го харесвам и в себе си. И това е окей. Но в следващия момент ти започваш да ми говориш по начин, който аз не харесвам. Почвам да се ядосвам. Ти сега защо си застанала по този начин? Ама не може да си скръстиш ръцете, примерно. И не се замислят повечето хора с това, работа за себе си, защото постоянно има около мен хора, които даже си ги търся, да видя какво имам в другите, което е добре да работя върху себе си. И не се замислят, че нещото, което те дразни, не ти харесва в другия човек, го имаш в себе си на подсъзнателно ниво. Тоест всички хора около нас, всяка една ситуация я носим в себе си и е нашето огледало. Това е всъщност комуникацията с другите. Ние, променяйки себе си, можем да променим другите. Тоест е вярно твърдението, че всичко, което ни дразни от другия човек, ние го притежаваме. Добре, ако да кажем в определен човек ни дразни това, че е злобен или е ревнив, а ние самите не сме такива. Поне не сме го осъзнали. Благодаря ти. Благодаря ти. Точно за това става въпрос. Ние се правиме на добри, а вътре недоволстваме. Аз съм абсолютно убедена, за мен е аксиома в моя живот, поне в този отрязък от живота ми, че нищо не може да ми се случи, ако аз не го притежавам вътре. Нищо не може да ми се случи подобно. Ако аз не потъпквам и се закривам, че дразни ме, злобея, аз ще срещам все по-добри и по-добри хора. Повярвай ми. Ако аз се правя на добра, усмихвам се, раздавам комплименти, върша невероятни услуги, казвам, няма за нищо, когато благодарим, няма за нищо, не, всичко наред. А вътре, аз толкова много правя за тях, а те дори не са ме поканили на вечеря, аз такъв подарък съм подарила, а те ми носят само едно цвете. Това ни го показваме пред хората. Значи, това е акт
на искреност, на казване, преди всичко на себе си да се научиме. Да извадиме, всеки един от нас има и тъмна, и светла страна. Да, просто никой всеки не е идеален. един, нито е само прекрасен човек, нито само е лош. Но защо в определени хора на повърхността изплуват предимно по-лоши качества, на характера при други по-добри? Това е провокация от околния свят или си зависи от самия човек? Разбираш ли, просто този човек се изказва негодованието, също негодува и се изказва по-повърхностно, което разбира се не е за поощрение в никакъв случай. Нали? А другите си го набият в тялото, след това плащат безумните пари за операции и се чуят как да се преборят с рака или с язвата. Тоест хората, които го потискат и които не си биват позволяват възприети като добри хора. Да, изкарат по някакъв интелигентен начин. Не да почва да труша чини, да тропам врати, да псувам и т.н. В никакъв случай не е така. Има много начини интелигентни, по които ние можем да разтоварим тази негативна енергия, която да изпуснем. Да. Просто да не стои и да ни превръща нашето тяло в пихтия от болести. А това са болести на цивилизация. Рак, инфаркт, инсулт. Ние не умееме да обичаме истински, искрено. Е така. Добре, всяка една болест израз на какви чувства и емоции? От тези, които изброи, които са много широко разпространени. Зависи какво е място, какво е лабилно място при човека. Например, негодование при мен, аз много съм работила, когато на мен беше нелеко да приема живот такъв какъвто е. С храносмилането съм имала проблеми. Храносмилното, цялата храносмилателната ни система, какво ни казва? Това е какво правим ние. Ние приемаме храната, обработваме я, стомаха, нали, асимилираме, приемаме каквото е необходимо за организма и каквото не е необходимо, организма го изчиства, освобождаваме се. Да. Значи, когато имаме проблеми с стомаха, това определено ни казва, че ние не можем да приемем това, което се случва около нас, то е живота ни. Гадени са, повръщаме това, което на мен ми се случи един път. Възоснова на дадена ситуация. Да, когато... Но разбирате ли, това не действа така много бързо при всички хора. Това се натрупва с години. Но аз, например, съм избрала този път и знам, че всяко едно мое разположение, то ми казва: Татянки, събуди се, тук нещо става, което се прашне на това, което си. Аз се чувствам добре, осъзнавам го, анализирам. Нали, има много начини, които Луис ни предложи да седнем и да поразмишляваме, да извадим действително кое това е негативното ми убеждение или недоволство, което е заседнало там и иска да го изкара навън. И нещата се разрешават точно за 2 часа. В момента, в който осъзнаеш нещата, за себе си имаш отговор. Отговора, който наистина го усещаш чрез сърцето си и вътре, просто ти дава мир за ситуацията, тя се решава. Това, което тя каза, примерно за повръщането и загадането, на мен ми се случи и действително е хубаво да имаш, много хубаво да имаш такива ситуации, които точно да си щракнеш с пръста и да кажеш какво се случва. Аха, ясно разбрах. Беше една ситуация, която аз мислех, че съм я простила и че съм я забравила. В един момент тя излиза на повърхността и се разразява скандал по телефона с въпросния човек. И във всичките думи, които не си ги спомням, които сме си ги казали, превъртайки след това ситуация, след като беше затворен телефона, нали, жените обичаме да ги въртаме така нещата и да ги премисляме, ми излизат думите: добре бе, хайде, преглътни го. Това става в рамките на 2 часа, след като аз вече съм с зверски болки в гърлото. Не мога да преглъщам. А от 10 години не съм боледувала от ангина и от гноено гърло. Не можех да преглъщам, не можех да говоря. И си го превъртам в главата. В момента, в който се сетих за тези думи, хайде, преглътни го, мен ми беше ясно, че аз тази ситуация не съм я преглътнала. Тя ми стои тук и ме боли. Действително, в момента, в който нашият дух страда, реагира нашето тяло. И разбира се, с малко хомеопатични медикаменти, до близките 6 часа това нещо отшумя.